детската си скрит. Спред коледната скарлатина свери динския дифтерит. Ти се пазараш по опасна, прозрачна, ледена кора. Полутропически неясна. Полутропическа гора. Нещастник. Това за кого? За теб. За мен? Аз помислих, че го каза за себе си. В мъжки род. За разлика от теб, аз не съм предразположена към травестия. Значи аз съм. Ти значи си. Така. Интересно. Няма нищо интересно, даже си е направо скучно. Искаш ли да ти докажа? Какво да ми докажеш? Всичко, на което съм способен. Смисъл на любов към жената. На мен? На теб, много под теб, както пожелаеш. Желая да пукнеш! А не искаш и сопа кия! Скоро ще правим сметката в месец. Коя сметка? Същата броя пъти. А, ти си математик! Аз съм народен контрол. Миналия месец два пъти, той е веднъж. Как ще го обясниш? Никола! Изнасилвам те! Водилата инсталация.